Ето го, маршрутът на първото ежегодно колездачно състезание. Ще включва скокове, препятствия, неустойчиви стълби. А ето тук започва втория етап от подводното... Чакай, подводно ли? Подобрихме велосипедите. Само натискаш бутона на кормилото, когато навлизаш в необичаен терен. Ами нападенията на тигъра? Технически това не е терен. Изабела бе така мила да се включи заедно с огнените скаутки да определят курса, да ни насочват и да ни помагат по пътя. Стига приказки, повече действия! Супер! Състезание до старта! Дадено! Балджит, не позволявай дреболия като нападнатите от тигър твои предци по време на колоездене да те сломи. Изглежда има някаква закономерност. Само помни, че имаш нещо, което те не са имали. Грег Лемонт! Ето ми ме! Здравей, Балджит! Аз съм Грег Лемонт, първи американец, победил в обиколката на Франция. Всъщност 3 пъти. Кога? Скоро ли? Не, това е важното, а това, че виждам дете, което се нуждае от вдъхновение. Говориш за мен, нали? Точно така, Балджит. Не бива нищо да ти попречи. На този свят няма нищо, което да не можеш. Да ви кажа, сещам се за много неща, които не мога. Да летя, например. Както и да си сложа крака зад главата, но ми се струва, че влагате друго значение. Така че схванах идеята. Ще победя в това състезание. Само така. Ура, Америка! Ура, Америка! Аз съм от Индия! Готови? По местата? Хлъпчовци! Какво? Не е честно! Вие имате аеродинамични глави! Индия! Индия! О, Финиас! Фърп! Обиколка на Фърп. О, патнахте ми! Хванах ги сега, да, хванах ги сега, да, хванах ги сега. Камера смело напред! Du verschwörst Lobel Incorporated. Добре дошъл, периптицечавката. Бях сигурен, че ще се хванеш на номера с двойката. Разбира се, не знаех къде точно ще паркираш, затова трябва много да внимавам като стъпвам. Но както виждам, си хванат в цяла купчина компютърни кабели. Започнах да ги хвърлям в едно чекмедже преди години и съм сигурен, че между тях може би има една жица, която ако я издърпаш, ще разплетеш цялата плетеница. Но как да я намеря? И реших, че ще е по-лесно да ги използвам като капан. Така и направих. Виждаш ли? Рециклиране. Голямо обло мокро нещо, идвам! Натиснете бутоните, приятели! Страхотно! Ето, че състезателният ми дух се освобождава! Не се предавай, Балджит! Кога? Балджит, не се предавай, чули? Няма, господин Лемонт! Дошъл съм да победя! Знам колко ти е тежко и че нещо ти нашепва да се откажеш. Нищо не ми нашепва! Но не бива да се отказваш. Но аз не искам да се отказвам! Хей, чуй една история. Ловен инцидент. Моя зет помислил, че съм пуйка. И бум! Но се възстанови. Ти също можеш. Майчице, нямам представа как да отвърна на това. А сега мисля да продължа със състезанието. Да се откажеш може да изглежда лесно, но не искам след години да погледнеш назад и да си кажеш можех. Я изчезвай, пуяк! Защо всички си мислят, че съм пуйка?